Пълният график не означава висока печалба. Ако се припознаваш тук, изгледай това видео. Много собственици в естетичния бизнес работят повече, но печелят по-малко. Позволете ми да ви задам един въпрос. Графикът ви е пълен, но в края на месеца печалбата не изглежда така, както очаквахте. Това се случва по една причина. Структурата на услугите ви не е изградена стратегически. Ако предлагате процедури с нисък марж, ако нямате премиум услуга, ако не увеличавате средната стойност на клиент, ще имате заетост, но няма да имате растеж. Ако подобни теми ви помагат да мислите по-стратегически за бизнеса си, харесайте видеото и последвайте страницата, защото в тази серия говоря само за растеж, възвръщаемост и умни решения в естетичния сектор. Продължаваме. Истинският въпрос не е колко клиента имам, а колко печалба носят услугите ми. Успешните центрове не работят повече, те структурират по-умно.